Искате ли заедно да си направим една терапия, тъй като аз от 2 месеца се опитвам да си направя на моята коса, но тъй като нямам време, си ходя така без терапия. Така че сега ще ви покажа, смятам, че ще ви бъде интересно. В момента съм подготвила косата си, тъй като смятам да си правя ботокс терапия. Преди това, последната терапия, която съм си правила, това е нанопластиката, най-новата ни терапия, която е вече около 7 месеца на моята коса и е време, разбира се, да я освежа с нова терапия. Така че днес ще си направя ботокса. Подготвила съм си косата. Косата е измита 2 пъти с дълбоко почистващия шампуан, който е задължителен преди терапиите, за да може да отвори косама и да го подготви за терапия. Така че аз съм го направила това сутринта, за да не губя време, тъй като след обяда имам клиенти. Така че подготвила съм си косата и в случая, когато се прави кератин или нанопластика, косата трябва да бъде суха на 100%, но тъй като аз ще си направя ботокс, ще я навлажня с вода, ще я напръскам, тъй като при ботокс е задължително косата да бъде мокра, т.е. влажна на 80%, или в случая просто да я подсушите с хавлия след измиването. Аз, тъй като съм вече с суха коса, ще си я намокря, за да може терапията да се получи по най-добрия начин. И така, нека да започваме. Ето косата, това е състоянието ми в момента. Измита е само с шампуан и е подсушена, без преса, без четка и без да се слагат никакви стилизиращи продукти, без кристали, без спрейове, без термозащити, нищо. Косата трябва да бъде изцяло чиста, така че да започваме. Топката на косата, както ви казах, ще я намокря. Така, аз съм готова с цялата коса, намазана е и сега така трябва да изглежда, между другото, не трябва да се прекалява с продукта, както ви обясних. И както виждате, косата започна да става супер еластична и лъскава, защото ботокс се действа като филър на косама и попълва всички увредени участъци. Така че затова избрах тази терапия в момента, тъй като аз не търся силно изправящ ефект, а разликата между кератина и ботокса е точно тази, че ботокса няма толкова силно изправящ ефект. По-скоро тя е възстановяваща терапия, която ще обогати косата с растителни съставки, която ще запълни, както казах, увредените участъци и също така има и UV защита. Затова аз избрах да се направя в момента ботокс, тъй като последната терапия, която си правих, това беше нанопластиката и тъй като тя има ефект между 7, 8, дори 10 месеца, надолу косата ми е права, но тук имам вече около 4 пръста от моята коса, затова трябваше да подновя с някаква терапия и си избрах да си направя ботокса. Така че в момента ще изчакам 30 минути и след това ще изсуша на средна температура продукта върху косата ми, след което с пресата ще запечатам, за да може да се активира ботокса и да се запечата около косама. Коса за тази дължина използвах около 50 мл от тубичката. Тя е 100 мл, имаме голяма разфасовка от 500. Така че продуктът е много икономичен и трябва да се внимава с него, не трябва да се прекалява с количеството. И сега започвам сушенето. Минаха 35 минути и започвам. Така, косата ми е вече суха на 100%, ботокса е изсушен върху косата и в момента така изглежда косата с ботокса върху нея. И сега започвам справянето с преса.
Важното за пресата е просто в смисъл да е хубава преса, да няма никакво разстояние, когато се допрат плочите и да има контрол на температурата. Добре е да бъдат титаниево покритие, но аз работя от години, както казах, с Coriolis. Това е един от най-новите модели. Така че започвам. За моята коса ще си сложа 210 градуса и ще минавам по 5-6 пъти кичурите. Като първо ще си разделя косата, защото е малко по-трудно, когато сам трябва да си изправиш прецизно кичур по кичур. Ето, нагласям се на 210 градуса. Чакаме. Готова съм. Ето така изглежда косата след терапията. Надявам се, че ви е било интересно. Не забравяйте да използвате Aftercare шампуани и балсами, които ще предпазят вашата терапия, защото шампуани и балсами, които са от веригата, те са пълни с алкохоли, с по-агресивни химични съставки, които ще отмият много бързо, било то кератин, ботокс и така нататък. Така че може да разгледате и нашите шампуани и балсами и ако желаете да се запазите час, имате нужда от безплатна консултация, може да се свържете с нас. Надявам се, че ви е било интересно.